Харкришна, приятели, благодарение на Шрила Прабхупада и на нашите духовни учители, днес ще продължим с историята за Шамананда Пандит, който е бил живял по времето на Шриниваса Ачария, за когато говорихме вчера, и те са били изключително близки приятели, духовни брати. Детското име на Шамананда бил Дуки. Той е роден в село, наречено Дарендра Бахадурпур, в семейството на млекари. Баща му се казва Шри Кришна Мондал, а майка му Дурика. Преди раждането на Шамананда, родителите му са загубили няколко деца при раждането и те са се рекли да предадат следващото си дете на Вишну, ако то оцелее. След като изпитали толкова много скръп при загубата на предишните си деца, те първо кръстили Шамананда Дуки, за да се предпазят от по-нататъчно бедствие. Някои го наричали Дукия. След като получил посвещение от Хрида и Чайтания, той бил известен като Кришна Дас или Дуки Кришна Дас. От самото му рано детство се виждали признаци на отречение в него. Веднъж, след като завършил училище, той се почувства силно желание да се изкъпи в Ганга. Той каза на баща си: «Отивам да се изкъпя в Ганга». «Къде? С кого? Та Ганга тече толкова далече от тук», попита бащата. «Група поклонници отиват в Амбика Кална. Ще отида с тях», бил отговорът. Нямало смисъл да му се отказва. Момчето не можело да бъде задържано. Бащата само се надявал, че Дуки ще се върне в дома си, след като се потопи в Ганга. Но Дуки така и не се върнал. Той там, случайно в кавички, се среща с Хрида и Чайтания. Хрида и Чайтания осъзнава, че лотосът на преданността цъфти върху стъблото на отречението в сърцето на момчето. Той казал: «Ела, ще ти дам мантра». И той му дал Кришна мантрата и казал: «От този ден твоето име е Кришна Дас». Дукия се усмихнал и казал: «Да, Дуки Кришна Дас». Сърцето на Кришна Дас се разтопило още повече след изкъпването в Ганга. «Сега ще видя и Ямуна», казал той. Хрида и Чайтания казал: «Да, разбира се, ще я видиш, ще отидеш в Враджа Дам». След като Кришна Дас прекарал известно време в служение на своя гуру, Хрида и Чайтания му дал разрешение да пътува до Вриндавана. Дуки Кришна Дас първо отишъл в Навадвип и оттам продължил към Шри Вриндаван Дам. Там той приел послон в музеята на Шрила Джива Госвами. Джива Госвами започнал да го обучава върху писанията и философията на Бхакти. Със светлината на знанието, последният останал мрак от невежеството на Кришна Дас започнал да се стопява. Шри Кришна Дас Госвами се установява в Раджа и той бил много привързан към Шри Джива Госвами. Кришна Дас прекарвал дните и нощите си, слушайки Раса Лила на Шри Рада Кришна, вкусвайки същността на тяхната мадурия раса. Изцяло погълнат от тези любовни забавления, той напълно забравял всички телесни нужди. Той се включил изцяло в служене на Канака Кунджа, като е почиствал и обожавал всяка сутрин. Той служил на лотосовите музея на Шри Джива и прекарал останалото време в слушане на забавленията на Рада и Кришна. Веднъж, докато слушал тези забавления, умът му бил толкова погълнат от божествена любов, че изпаднал в безсъзнание. Изглеждало сякаш дишането му е спряло и в тялото му не се виждат признаци на живот. Виждайки го в това състояние, Шри Джива бил обзет от паника. Вдигайки тялото на Кришна Дас, Джива бързо го занесъл от дома си. Изминали дълги 27 часа преди Кришна Дас да дойде в съзнание. След това той паднал в нозете на Шри Джива, взел прах от лотосовите му нозе и го поставил на главата си. С голямо обличение Шри Джива предложил на Дуки Кришна Дас прасадам. С надежда в съзнанието си, Кришна Дас помолил Шри Джива: «О, Госвами, любезно изпълни моето желание. Моля ти, кажи ми как мога да постигна милостта на Рада и Кришна». Шри Джива с любов посъветва Кришна Дас, обяснявайки петте вида раса и по-специално мадурия раса. Вдъхновен от покорството на Кришна Дас, Шри Джива продължил, като обяснил и Баба и Према. Тези обяснения напълно отолили жаждата в сърцето на Кришна Дас.
След това Шри Джива инструктира Кришнадас относно отречението и методите на обожание в Рагануга Бхакти. По милостта на Джива Госвами, който бил приял посон при Шри Рупа, Кришнадас започнал да обожава Рада и Кришна. От ден на ден той все повече и повече се потапял в предано служение. Умът му бил вдъхновен от любов и той изпаднал в транс на спонтанната преданост. Със своето тяло, ум и думи той е участвал в служението на Рада и Кришна в Кунджата. Винаги бил заед с мисълта да наблюдава божествените изявления на Рада и Кришна. Външно той следвал всички отречения, докато вътрешно с любов служил на техни божественности, заедно с Шри Рупа Манджари. В Калпа Кунджа, Кутир, в Вриндавана, Рада и Кришна ежедневно извършват раса лила танца. Тези, които не са квалифицирани, не са в състояние да възприемат тази реалност и виждат само иллюзорната енергия на Бога. Един ден Рада и Кришна, заедно със своите саки, със своите приятелки, танцували и пеели радостно в кунджата. Хванали се за ръце, Рада и нейните саки направили кръг около Кришна. Те танцували невероятно и Кришна, чиято красота очарова самия Купидон, танцувал заедно с тях, докато другите саки пеели и свирили на музикални инструменти. Когато Шри Рада танцувала, Кришна наблюдавала с голяма радост. Понякога тя танцувала, а друг път е било приятно да гледа как танцуват саките. Съвършенството на очите е да видиш този божествен танц, тези божествени заявления, които са предназначени за удоволствието на Кришна. Докато Радика танцувала, несъзнателно една от гривните с звънчета на глезена й, Нупура, паднала на земята. Нито тя, нито саките я забелязали. След танца Рада и Кришна легнали да си починат. След като се събудили, Рада се страхувала от наказанието на своите роднини и бързо тръгнала за вкъщи. Саките също се върнали по домовете си, без да знаят за изгубената гривна. Шри Рада била замислила тази загуба на гривната само за да даде милостта си на Духи Кришнадас. На сутринта Духи Кришнадас отишъл да изпълнява редовното си ежедневно служение в кунджите. Той се поклонил и започнал да чисти под едно дърво на желанията, Калпатаро. Там той намерил златната гривна. Цялата кунджа сияла от излъчването на гривната. Яркостта й засенчвала блясъка на слънцето. Изглеждало сякаш там се е появило самото слънце. Виждайки това, Шемананда припаднал на място. Минало известно време преди да дойде в съзнание, след което взел гривната в ръката си и я сложил на главата си. Веднага гърлото му се задавило от емоции и всички симптоми на екстаз се появили в тялото му. Завладян от любов, той целунал гривната и я притиснал до сърцето си, след което отново падна в безсъзнание на земята. След доста време той отново се съвзел и започна да повтаря имената на Рада и Кришна. Тичайки неистово тук и там, той ги търсил. Не можел да ги намери, той се изпълнил с притеснение. Обезумял от любов, той отчаяно викал: «Кога ще видя Рада и Кришна?» Накрая той се успокоил, завързал гривната на врата си и продължил да чисти кунджата. Междувременно, след като влязла в стаята си, Рада се разтревожила, забелязвайки, че една от гривните с звънчета на глезена и липсва. Мислейки си, че сигурно я загубила в кунджата, тя казала на Лалита да отиде и да я потърси. Лалита Сундари се превърнала в стара баба и отишла в кунджата. След като видяла Кришнадас, Лалита го попитала как се казва и той отговорил: «Докини Кришнадас». «Виждал ли си гривна с звънчета заглезен на снаха ми?» попитала Лалита. Тя отиде до Емуна да вземе вода и от невнимание едната от скъпоценните и златни гривни падна от кръка и в тази кунджа. «Ако си я намерил, моля те, върни ми я и аз с удоволствие ще те възнаградя». «Кажи ми откровено», Госвами попитал, «къде живееш и как се казваш?» «Аз съм Рада Даси», отговорила Лалита, прикривайки своята самоличност. «Принадлежа към брама на семейство Каной от Враджа». И слушайки я, Госвами признал: «Такорани, аз намерих гривната, но тя не може да е твоя. Тя трябва да принадлежи сигурно на Шри Рада, защото в момента, в който докоснах тази гривна, се почувствах така, сякаш се потопих дълбоко в океана на божествената любов. Сърцето ми се изпълни от екстатична любов и загубих съзнание.
Никоя обикновена гривна не би могла да предизвика такива чувства. Сега ми послушай, тази гривна със сигурност принадлежи на Шри Рада. Ако настояваш, че ти принадлежи, със сигурност ще я върна, но първо искам да видя къде живееш. Ще покажа гривната на жителите на твоето село и те трябва да я разпознаят като твоя. Ако те свидетелстват, веднага ще те я върна. В противен случай ще я нося, докато успея да я върна в носете на законния и собственик. Като чула това, Лалита най-накрая признала. Прав си, опитах се да те измамя. Тази гривна със сигурност принадлежи на Шимати Радарани. Много съм доволна от теб. Поискай сега благословие и аз с радост ще я дам и след това ще взема гривната. Дъщерята на Вришабана също ще бъде изключително доволна от теб, че си намерил нейната гривна. Госвами искрено отговорил. О, Такурани, трябва да знам истинската ти самоличност. Едва след като ми разкриеш истинското си аз, ще поискам благословието ти. Завеждайки Госвами на уединено място, Лалита признава. Аз съм Лалита, судиня на Шри Рада. Чуй ме, Духини Кришна Дас. Ти си нетърпелив да видиш истинската ми форма, но такова откровение със сигурност ще бъде твърде много, за да го понесеш. По твоята милост всичко е възможно, отвърнал той. Подчинявайки се на желанието му, Лалита се съгласила. Добре, Кришна Дас, ще разкрие истинското си себе. Затвори очи. Госвами затвори очи, след което Лалита казала. Погледни ме, Кришна Дас. Отваряйки очи, Госвами видя необикновената красота на Лалита. Поразен от екстаз, той падна на земята в безсъзнание. Шри Лалита Деви с любов молнала да дойде на себе си и Госвами се поклонил в нозете и с сълзи в очите. Задържайки нозете на Лалита на главата си, той размаза пръха от лотосовите нозе по цялото си тяло. Напълно под контрола на божествената любов, той плача неудържимо, неспособен да проговори и дума. Виждайки състоянието му, Лалита нежно докосна на тялото му, успокоявайки го. Доволно от предените чувства на Госвами, Лалита казала, Кришна Дас, искай някаква благословие от мен. Няма какво да искам, казва Госвами. Искам само да бъда твой слуга и така да служа на Раби Кришна. Лалита милостиво изпълнила желанието му, казвайки, със сигурност ще постигнеш общуването на Раби Кришна, но не можеш да служиш на техни божествености с това съзнание. Трябва да се подготвиш психически, като доверена слугиня на Рада, за да имаш нейния даршан. Ела с Шри Рупа Манджари до кунджата и наблюдавай Расалилата на Рада и Кришна. Тогава можеш да станеш свидетел на всички наши истински идентичности. До края на този живот остани с Шри Джива и продължи да вкусваш същността на Расалила танца. В края на живота си ще постигнеш лотосовите музеи на Шри Адика. Сега приеми тази вечна мантра на Рада Кришна. Винаги, когато повтаряш тази мантра, ще можеш да видиш техни божествености. Подказвайки милостта си към него, Лалита дала на Дуки Кришна Дас мантрата, която самата тя повтаряла. Веднага след рецитирането на тази мантра в кунджата, съзнанието на Госвами се изпълнило с чиста любов. Изпълнена с радост, той падна в нозете на Лалита. Тя сложила кръка на главата му, след което го взела с кута си и го благословила от сърце. След това Госвами отишъл на определено място в кунджата, където при това изчистил тревата и изкопал дупка с помощта на малка лопата. В тая дупка той бил скрил гривната заедно с лопатата, покривайки ги с кърпа. След като извадил кърпата, той установил, че лопатата се превърнала в злато от докосването на гривната. Какво ще се случи обаче по-нататък, ще научим при нашата следваща среща. Шри Дуки Кришна Дас Ки Джай. Шри Джива Госвами Ки Джай. Шри Бриндаван Дам Ки Джай. Шри Прабхупада Ки Джай.